Много е зле народа ни. Страшно много зле. 80% е зле. Тъй като намеси политически фигури, искам да те попитам, как ще коментираш най-обсъжданите личности в държавата? Нищо няма да стане от тях. Аз съм си гербаджийка. Всички знаят това. Но не съм предател. Пак ще бъда до края гербаджийка. Никой няма го предам. Каквото и да прави. Ако ще да краде, целият свят да краде. Но другия... Делян Пеевски ли визираш? Да. Не може той да бъде зависим от него, защото той е много силен, бати Бойко. Ако бяха му дали пътя, той щеше да прави България като Дубай. Но много му попречиха на него. И той вече изтърва и двата края, и козите, и овцете, и той не знае какво да прави. Говореше народен език. Той е добър в душа човек. Никога не казвам лош човек за него. Но другия човек не го виждам. Аз не го виждам. Не го познавам, не го виждам.